Доброто се посветил нас в 9 сутринта. Опасно време в цялата страна. Обявен е жълт код. За Южна и Югоизточна България кодът е оранжев. Сняг вали в областите Видин, Монтана и Плевен. На места се очаква валежите от дъжд да достигнат до 50 литра на квадратен метър. Пътищата са трудно проходими, съобщават от агенция Пътна инфраструктура. Проходът Петрохан продължава да е затворен заради снегонавявания и паднали дървета. Заради паднали дървета временно е ограничено и движението по пътя Горно Камарци – Витиня. А в София заради обилните валежи под моста на Нови Искър временно е спряно движението на автобусите по линиите 23 и 26. Аварийните екипи са се отзовали на 20 сигнала за паднали клони и завирявания. Няма опасност от преливане на реките и язовирите. Пътят за Рилски манастир ще остане затворен поне до спирането на валежите заради голямото срутище там. Продължават геоложките огледи, за да се прецени как да се укрепи районът, така че да няма опасност за пътуващите. За сега пътят ще може да се използва само от духовенството и служителите на Рилския манастир. Предстои довършване на строително-монтажните работи, които са предвидени в проекта за укрепване на участъка. Това, което се получи, пак ще кажа, беше падана на една от двете скали, която не беше дозавършено анкерното укрепване за нея. Това е поради причина, че започнаха валежите. Както знаете, тези анкери се изпълняват от алпинисти и тези хора не можехме да ги оставим да работят безопасно при тези валежи и при тези постоянно падащи камъни. Действията от първа необходимост вече са извършени. Движението е ограничено от още от този ден. Към момента, за да няма недоволни граждани, които са се заблудили и са тръгнали насам, стигнат до пастра и бъдат върнати от тук от органите на МВР и съответно от нашите служители, които охраняват обекта, са поставени табели още долу на Кочериново. И към здравната тема. 105 са новите случаи на коронавирус у нас, според данните на един информационен портал, актуализирани в полунощ. 6% са положителните проби. От направени 1629 теста, 695 са излекувани. 29 души не са успели да преборят болестта. 380 се намират в интензивни отделения. В болница са 4205 души. Ваксинираните са 13473. Направените проучвания до сега показват, че имунитетът, който получаваме след вакцинация, е най-малко от 5 до 8 месеца. Това заяви имунологът академик Петрунов в Денят започва. Проучването показва, че към 21 ден антителата започват да спадат и вече към третия месец те нямат такава съществено значение, но клетъчният имунитет, който се изразява в съхраняването на тези паметови клетки, носители на имунологичната памет и на клетките убийци, килър клетките, които унищожават вирусите и бактерии, е напълно запазено. И ние ако сравним това с имунизацията, може да сметнем, че най-малко до 8 месеца ние имаме данни, че имунизацията ще бъде ефективна, че имаме достатъчно добър клетъчно медиран имунитет. От юридическа гледна точка националният вакцинационен план няма нормативна стойност. Това каза адвокатът по медицинско право Мария Петрова. Тя коментира случая в Сандански, при който общински съветници се вакцинираха, въпреки че все още планът предвижда вакцинация само на хора от първа фаза, т.е. медицински лица на първа линия. Директорът на болницата доктор Илия Тонев обясни за БНТ, че в последния момент от многото желаещи да се вакцинират, са се отказали, затова са предложили да го направят на общинските съветници. Според нея може да се търси административна отговорност за неспазване на заповед на министъра. Здравният експерт Аркади Шиваров смята, че липсата на достатъчно информация е сериозен проблем при вакцинацията у нас. След като има готови изготвени списъци, след като тази ваксина се пренася при определени условия, това не е някакъв продукт, който да вземем 2 отгоре, 5 отдолу. Как остават ваксини? Това означава, че някой не е попълнил правилно списъка, някой не е регистрирал правилно и отговорност за това нещо носят регионалните здравни инспекции. И по мой спомен в плана, който те са направили, това е столичната Резия, защото Сандански, бидейки към Благоевград, попада там. От другата страна, казва се достатъчно добра информационна кампания, която не е достатъчно добра от страна на Министерството. Във всички останали държави, където се провеждат вакцинации, на сайта има инфографика по много прост и ясно описан начин какво са ваксините, защо ще се вакцинира, кой ще се вакцинира първи, ясно и структурирано. Тук продължава да липсва такава информация. Отново се прави всичко през пресконференции.
Удар във водата е една от версиите за авиокатастрофата на самолет на индонезийската компания в Яванско море. Това твърдят местни медии, които се позовават на източник близък до разследването. Ако машината се разбила във въздуха, отломките щяха да бъдат на много по-голяма площ, коментират експерти. Версията за удар във водата не е окончателна. Черните кутии на Боинг 737 са локализирани. Операцията по физическото им изваждане е възобновена тази сутрин. Към екипите водолази ще се присъединят още 20 кораба, така общият брой на плавателните съдове, които участват в операцията, ще стане 53. Самолетът с 62 души на борда изчезна от радарите малко след излитането си от летището в Джакарта в събота. Машината не е подавала сигнал за бедствие, но данните сочат, че рязко е изгубила височина. Демократите са готови с вариантите за отстраняването на президента Доналд Тръмп. Камерата на представителите започва обсъждане на резолюция, която приканва вице-президентът Майк Пенс да задейства 25-та поправка, която ще му позволи да отстрани Тръмп от власт. Причината – безпрецедентното нахлуване на негови привърженици в сградата на Капитолия миналата седмица. Това се казва в писмо до конгресмените от лидера на демократите в долната камера Нанси Пелоси. В него се посочва, че вице-президентът ще има 24 часа, за да отговори на искането на демократите. След това ще бъде задействана процедура по импичмент на Доналд Тръмп, като обвинението срещу него ще бъде за подбуждане към въстание. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.